Сар. След четвъртото място на световното, Карлос доказа, че е най-добрият в Европа в това движение. Вече на европейско ниво. Българи юнаци се чува неколкократно. На най-високото място на стъпалото отново е нашия изумителен тежкоатлета. Тази победоносно вдигната ръка, гарантирам ви, подсказва, че това е само продължение на пътя, който в последния си опит и да грабне среброто, включително и в двобоя. И двамата, както Араганя, така и Румен Имадушев, стават зад него. Карлос Насар, който отдавна е показвал специално в движението изтласкване, че, както той обича да казва, на шега къде, въобще не на шега, ще тласне толкова, колкото е необходимо, за да бъде отново европейски или пък световен шампион. Среброто е за Араганя. Опита, но отново ще остане в подножието. В подножието на най-голямата звезда на европейските щанги. Бихме ви за секунда да се насладите на този момент. Поздравен от друга легенда в тежката атлетика, Лаштала Хадзе. Чухте и българи юнаци, което беше зададено като скандиране от Карлос Насар. Фантастично представяне на Карлос. В крайна сметка европейската титла ще бъде за него. И след като получи наградите от домакините и отново българин в този български спорт е на върха, Карлос ще си заслужи в негова чест всички в Батуми, а сигурен съм и не само да се изправят на крака, за да чуят химна на България.